Ето един малък пример за какво още може да се използва спотера. В случая, че имаме гайка, която трудно върви и е на шасито на колата. Достатъчно е да опреме, нали, масата заварена там и тук опираме в гайката. Примерно е клясала, раздясала и не се върти. Оставяме я да стине и развиваме шпилката съвсем безпрепятствено. Не ви трябва да чакате минута и половина-две за индукционното нагряване. Ето. За секунди.